Здравей, бебе Дъмбо! Ние сме семейство. Дори малките. От въображението на Тим Бъртън. Ти имаш нещо много ценно. Ти си чудо. Имаш мистика. Имаш магия. Охо! Ела с мен. Заедно ще полетим на крилете на слона. Какво става? Къде я водят? Карайте Дъмбо вътре. Но тя му е майка. Спри ги! Ти и аз. Погледни ме. Ще върнем майка ти. 29 март в кината на 2D и 3D. Аз не виждам магия у него. Когато всичко изглежда изгубено. Открийте куража в себе си. Децата искат да повярваш в тях. Хайде! Ще успееш, Дъмбо! Покажи им! Лети, Дъмбо! Полети! Дъмбо!